Здравейте, аз съм Коко и това ще бъде, мисля, че трети епизод от Mortal Kombat. И както виждате, не знам последния епизод на коя кула бях, но разруших някъде 3 или 4 кули, докато не снимах. И сега съм на тази. Бях на... Да, на тази съм, да. И... сега... ще да играем. Хайде. Между другото, всъщност, трябва да покажа Battle Log на мое меню. Така, ето сега ще ви го покажа. Дали в онлайна. Ако заради някого. Добре, ето. Както виждате, вече имам 34 такива... такива, сега ще покажа. Такива работи. Събирам за 50, да ми даде 30 кристалчета. И ще имам... и ще ми даде и 5000. И така. Така, показвам сега Battle Log. Този беше... не. Battle Log. Това? Разбрах нещо. Тук само са най-близките. Да, ето тук скоро пълно. Вижте, и губих. Просто, вижте. Вау, и губих. Останах на една плюнка на трети ми герой. На трета ми карта, ето тази. Ето тази. Не знам как се казва. Не мога да й прочита името. Аз използвам, не знам дали знаете, само за като другите са ми на малък кръв и тая на много да... нали, да ме такова. Да я пусна да бият на нея кръв, разбирате ли? За да другите да ми останат. Дарай. Сега пускам. Ето. Просто вижте по карта. Кано, втория или третия Кано. Армор, пръстен. 9 левел. Вижте демиджа. Вижте живота на Кано. Вижте просто Скорпиона. 26 лева. Моя 25. Моя има оръжие и пръстен. Той има оръжие, армор и пръстен. И последната му карта тази. Как се казва, само не чух. Искам пак ще пусна само да чух как се казва. Ареде. Само за малко ще увелича. Девора. Нещо такова. Да. Тая. И тя не беше за подценяване. Не беше най-силната. Но пак.
И то 18 лева. Аз го атакнах. Аз съм 15 лева. Да, аз съм 15 лева. И също сега ще ви покажа и мой. Не знам дали съм го казал. Спрях на пауза клипа, която вие не усетихте. Но аз се усетих. За вас сигурно е била 1 секунда. Всъщност, вие не сте усетили абсолютно нищо. Но аз усетих. Така. Да, не знам дали казах. Мисля, че не съм. Да, не съм. Има едни като писма. И от тези писма, не знам какво са точно. Някакви подаръци или нещо такова. Това ще покажа. Инбокс и е тук. Имах 3 работи, които ги отворих. Първото ми даде толкова много работи, но тези работи бяха 20 000 злато. Което за мен много. Душички тия работи. И с това им помогне да стана 100 000. И сега се чудам. Пишете в коментарите. Ако не знаете тази игра, ако сте добре, кой герой да си купа от предишния клип, който ви казах. Да, като от предишния клип, нали ви казах. Ви питах герой да си купа. И това беше от мен. Днес. Чао. Не можахме да... Всъщност, какво? Ние още не сме играли игра, бе, забравих. Така. Така. Що път ще играем на Battle Mode. Да. Нека да започваме. Без да искам го цъкнах. Хабава ми. Просто. Давайте пак разкопаваме малко. Там нещо говориш по телефона. Да се спрях клипа. Малко зацепва, като снимаме и играя. Погледне си Скорпиона. Другото. Сега първо му пауър е на макс. Зацепи ми само заради това, но вижте, пак го убих. Сега ще го убия. Фу, как? Умри! На това му викам картичаря, който са срещу него игра. Умри! Ха! От доста време не се използва помощ карта. Но, що па да не използвам? Никой не ми каза, че не мога. Нали? Бум! Виктория! Какво да ви кажа? Това беше от мен. И ще се видим другия път.
Да и на 24 ля. Ага, 3000. Добре. Ще се видим другия път. И чао! Бай-бай!